Здравейте и добре дошли в практическата част на лекция 6 «Хармоничен стил». Днес ще ви представя осветление в спалня, вечерна концепция. Става дума за една малка стая. Максимум 6,5 квадратни метра. Как да направим пространството по-уютно, функционално и визуално по-голямо? Осветлението е решено на 3 нива. Имаме централно, зона легло и бюро и акцентната зона. Акцентно осветление. Централното осветление е малко и елегантно LED тяло, дава равномерна светлина, без да доминира, която е топла светлина. Зона до леглото е най-важната зона, това е фокусната точка в стаята. Тук създаваме атмосфера и функционалност. Има нощна лампа до леглото, на нощното шкафче и LED линия зад леглото. И двете в топла светлина с димер за контрол на настроението. На бюрото фокуса е върху функционалността. Минималистична настолна лампа, насочена светлина. Съвет: не използвай същата лампа като до леглото. Да има разнообразие и не един единствен стил. Акцентната зона, това е растението в единия ъгъл до външната врата и там, където ще има картини. И това е една линия, която върви по тавана, по горната част на тавана и създава дълбочина и мек вечерен ефект. Златно правило: не разчитай само на една лампа. Използвай 3 до 4 източника на светлина. Резултатът: по-уютно, по-луксозно и визуално по-голямо пространство.